Сутрин, не да към обяд. Ставам от леглото и направо ми е ад, а в главата ми пък се върти само какво да хапна, шо да не взема, пък капачката да махна. Хей, ти, който се отсреща, не ме гледай така, а пода на гореща. Купали не ме интересува, важното е само от нея да не се подуя. Чуй това пънки, аз не съм джънки, но мога пък да ти покажа какво е да си мънки. От клон на клон с колелото се разцъквам, най ми е добре така и няма да се спъвам. Страницата на гърба и всичко нужно ми е в нея, слизам се към парка с Авери да попея. Но там отново всички пак са се засмяли, без значение от какво, важно да е весело. Спирите се леят, музичка върви, елате всички на калоп да видите, че сме добри. Кекец, мекец, може муха петец, шо пък да не завъртим за някой готин банскет. Йоу! Не, тук няма продуктово позициониране. И ако си мислиш, че интересува хорското мнение... Ставам на носа, не отивам до кенефа, но обет идва моята да ми направи кефа, но бъга е там, че не спирам до там, цял живот да го правя. Не те ли е срам? Не ми е срам. Ами не, просто обичам хазарта, пия бири и разтиквам в парка, а новата запалка е с цвят зелен. Зеленото за мен е цветът зарибен, зареден с много яко с позитивна еуфория, единствено хейт на концерта на Глория. Няма песен с два читави куплета, останах без младета от ковенцата от нета. Пия първа, трета, пет твърди ми скари, че вермета, млад съм без проблем. Дигам самолета, чакай малко пънко, идва ми отново, словото ми ново, не чакам на готово, винаги било ляшко сурово. Ще му го кажа пак, звучиш ми леко доко. Колкото ми малкият ми пръст си на ръст, бита е як позитивен чевръст. Лъскава особа, бас си стоба, мене ме интересува твоята злоба и какво в момента на пазара е на мода, за това изчезвай да не ти сложа глоба. Третия куплет ще вляза всяко underground рим и това ме е първото рапърче. Моля извини, ако нещо пък не ти харесва, просто нареди ни, но дори да го направиш не прещура ще ме мине. Откровение дори да има, няма да е зле. Още не съм ходил на карадере. Ей, биване! Брате, каквото е такова е. При нас няма такива като кой е по-понай. Всички сме си наши и сме яко хай. Настроението, както казах, по-нагоре си е 6. Трупече и китарка си ги удряме на екс. Стив и Пънко зареждаме главите ви с настроение, което не са важни парите ви. Знам, че псевдонима ми не става за рап, но какво да ти кажа? Понякога е така е, брат, не искам никого с нищо да обидя. Слушаме си Пънки шита и такъв е клипа. Нещо в заключение да кажа, май ще е добре от тази песен става ясно, най-важно да се кефиме. Йоу, да се кефиме. Казах, да се кефиме, защото в тоя шипан свят най-важно да се кефиме.